вкарва вече. Thank you.
Família! Família! Thank you.
Оставка! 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 Оставка!
хората, които са дошли с колите си, дадеха подкрепата. Добър вечер, приятели. Аз съм организатора на този процес. Много се радвам, че се събрахте толкова много и сте будни. Трябва да хвалим цялата система. Това е вашата трябва на цялата система. Който бъдеще, всички гори, всички тези гади мафиоти отръпваха държавата ни.